Хай YouTube и Facebook, нещо ще покажем един клип на... По-точно третия ни клип на Майнкрафт. Както виждат, аз съм Рефлекс, а това е Неуморният. Кажи хай на YouTube Facebook, бе. Хай, YouTube, Facebook, Коста. Както виждат, това вчера сме го правили с Неуморния. Това е хотел. 18 стаи има. Това тук са терасите. Не много хубав хотел, Да, но... трябва му една запалка и яйде. Всичко заминава. Да, вярно. Както виждат, всички стаи са те нам заведени. Едно и също обзаведени, както Да. и... Стая четвърта. Facebook, YouTube Втора. и VBOX, да знаете, че хотела не е чак толкова много хубав, но не искахме да го направим по-як, но обикновен хотел. Защото това не е сървър, е самостоятелна игра. Да. Ако беше на сървър, по-яко ще го направим. Ама. Щяхме да го направим рай, но сега рая си е рай. Някой ден мога да направя един сървър. Някой ден, но сега не ще. Знаем как се прави сървър, всичко знаем, но... Имаме да плагин. покажем стадиона. Това е игрище по-точно, бе. Да. Що ми казахте, Теранам? Игрище, някакво малко игрище за деца. Да. Това съм го правил тук на той. Да. Само че почтито Пи Пингуин Пи го направи. Да. Хайде играем топка, чупих топката. Това е къщата, където не е довършена. Да, това не е моята къща, Нашата къща е и та. Това всичкото ние сме го правили. Това всичкото аз и Неуморният. И да. Да покажем и тенис залата, бе. Да, бе. Че да влезем така. Това От тук се минава за горните стълби, за да се гледа. Да. Това Пи Пингуин Пи го направи. Да. Само че сцените дет за зрителите дет да се качат горе, ние го направихме. Но всичко вътре и Пи Пингуин го направи. Да. Освен тези кружки дет. Тук са за домакините, дет са играчите. Да. Домакинки само. Да. Да играем малко, бе. Да играем нещо. Гол! Дет се закачих. Те са прави гол, е. Ша! И закрещи. Закреща. Точка. 1-0. Така. Да, ще покажем играта на пейнтбол. 2. Приятели, да знаете, някой ако знае как се слага мод, да ми каже, защото намерих един много готин мод. На компютър. Но не мога да го сложа, не знам как. Айде да покажем другите работи. Ние други направихме ли, бе? Чакай да видим, защото аз не помня. Той аз не помня, но бе. Аз не помня вече какво съм направила, Чакайте. Да я покажа един трик. Гледай сега, тук е количката, тук е коня. Ти не го ли показа, бе, брат? Не, бе. Гледай сега. И коня се качи върху количката и то са... Той някои го знаят, някои не го знаят. Но затова го снимам. Така, приятели, ще правим още много работи, ако имате идея... Той е мап направо, мислим да го напълним. Не целия. Напротив, целия ма да го напълним. Целия ма. И така... покажи нашата печка, бе. Да, ние стаята забравихме. То стаята ги показахме, но новите работи на стаята да покажем. Да. Ти променил ли си твоята стая? Да, знам. Защото аз съм го променил. Да, направи камина. Камина и други работи съм. Това всичкото не сме го правили с Неуморният. Всичкото само, че тенис залата, почти той го направи. Пи Пингуин Пи. Половината той, половината ни. Да. Но... Това е стаята на Неуморният, както виждат, направи камина. Така скапа на това. И това, за какво го сложи това типа, бе? Нека стои там. Да, съм си правил промени, бе. Дай да го видим. Да, и тук в хола сме направили промени. Да. Това. Значи, онлайн зрители, приятели,
приятели, Facebook, YouTube, Friends. Ще направя още. Както казах, ако имате идея за строен нещо там, пишете ми на Лъсън. Знаете как ми е Фейсбука. Ами да не пишат в Фейсбука, направо. Направо в коментарите, бе. Да. Ние ще проверяваме всеки ден. Да, направо съм променил. Твоето не е променено, ама моето си е променено. Тая да не знам дали е направил промени. Ти показа ли банята, бе? Не знам, май да. Но от началото я покажа банята. Да, повторно ще го покажа. Аз съм го правил. Да, ние тук само се забавляваме с моя приятел Skyforce. Да. Ти показа ли те, бе? Както виждате и на две дупки няма вода. Тук няма. Тук вече има, защото пусна ръчката. Сега да пусне фойерверки. Да, фойерверките да пустим. Когато стане нова година, измислихме много готино нещо. То наближава нова година, де. Да. Другия месец. Не, ще снимаме не всеки ден. През ден. През ден, да. Защото един ден строим, на другия ден снимаме. Може и по 2 дена да строим. Да. Ела? Но не смятам да строим 2 дена. Чакай малко. Това? Чай малко. Ама трябва да го направиш нощ, че е по-яко за зрителите. Така. Така. Ти ни трябва да... Дами и господа, това са фойерверките. Юпи! Вчера се играхме. Това е клип на Майнкрафт и сега... Знаете, PvP PvP го няма. Няма Г, Skyforce го няма, Thomas 13 много го няма и затова... И Зър едно го няма. Да, той е момента, клавиатурата му май е изчупена. Не бе, компът се е развалил там. Окей. Но за нова година аз съм измислил нещо много Чай да направя, Да, но да знаеш, Рефлекс, аз на нова година съм измислил много яко нещо, което ти не го знаеш. Какво е то? Ще го видиш чак на нова година. Но не трябва да ме шпионирате, защото го подготвям всеки ден. Хубаво, брат ми. Ама такова нова фойерверка направих. Да. Смятам, че и по-яка. И така. И... други работи ще покажем ли, бе? Ами не смятам. И това беше от нас, неуморният. Ела така, бе. Чакай да правим бай-бай, бе. С ръце. Те са правим. Бай-бай. Бай-бай.